този град се попада бързо и стремително. Той изненадва и очарова от пръв поглед. Още не си надникнал зад пресечената скала и вече си в центъра на събитията. Мъдро и величаво зад гърба ти поклаща глава миналото. Около теб щъка лекомисленото и малко вятърничево съвремие. Напред се шири изпълненото с надежди, с възможни и невъзможни мечти бъдеще. Между минало и бъдеще се е разпрострял градът по поречието на приказната река Осъм. Между минало и бъдеще върти, сучи кросното, тъче съдбата, шарената черга на историята, вплита в нея сенките на забравените прадеди, на хора и събития, на паметни дати, чертае мигове на възход и падение, на блясък и мрак, на вяра и отчаяние, вгражда духа на времето. Там, дето тече на баш бунар водата, там си бели бяла анаста платната. Крепостта Мелта, отбелязвана преди това в пътеводител карта Табула Певтенгириана, единствено като римска пътна станция, се споменава за първи път под името Ловеч в ръкопис на византийския хроникьор Йоан Скилица. Само Селте остана да си почине в Ловеч. Това кратко съобщение взривява фантазията със своята отдалеченост във вековете и с абсолютната си непретенциозност. Ето го Селте. Крачеш по запазените и до днес улички на крепостта, заемаща горните две тераси на хълма Хисаря,
докостващ каменната защитна стена, следваща конфигурацията на терена. Заслонил очи пред северната порта, защитена от правоъгълна кула, загледан в далечината, където изчезват следите на пълноводната река. Хилядолетие по-късно, по същите тези места ще се развие днешният град Ловеч. Хората все така ще идват и ще се отиват, някои ще се отбиват до отморят, други ще се заселват завинаги. Откъде може да подозира Селте, че там, където за него земя и небе се сливат в чертата на хоризонта, някога ще бъде построена Държавната самолетна компания и през годините ще се превърне в емблема на града като завод Балкан. Няма как да знае Селте, че тук ще полети първият български учебен самолет, че ще бъдат сглобени първите български велосипеди, мотоциклети и мотокари, че от конвейера ще слезе първият автомобил, сетне 50-хилядният, накрая 150-хилядният и че после заводите Балкан ще замлъкнат, озадачени от човешката глупост. Може ли Селте да предвиди всичко това? Върти, сучи кросното, тече шарената черга на историята, завързва с ръчно възли, като се свършат конците, ако си нямаш работа, иди ги развързвай. Там, дето тече на баш бунар водата, там си бели бяла анаста платната.
През 1187 година, след тримесечна обсада, византийският император Исак II Ангел е принуден да сключи примирие с братята Асен и Петър край стените на Ловешката крепост. Тук е поставено началото на Второто българско царство. Тук са корените и на неговия край. Ловешкият болярин, деспот Иван Александър, става един от последните български царе преди сянката на турското робство да падне над многострадалната ни държава. Ловеч воюва за свободата си до край. Под предводителството на воеводата Станко Косам, крепостта продължава дълги години да се съпротивлява. Градът успява да извоюва известни привилегии. Турците започват да го наричат Алтън Ловеч, а турският пътешественик и историк Евлие Челеби го описва в своята книга Пътеписи последния начин. Къщите са красиви и стените са от борови дъски. Има също много гевгирени и каменни сараи, дворци. От прозорците и чардаците на къщите край река Осъм стопаните ловят риба. Този град е цветущ. Може ли да предугади Евлие Челеби ефенди, че 100 години по-късно кърджалиите ще опожарят и разграбят този град? Може ли да предугади Евлие Челеби, че на мястото на пепелищата българското възраждане ще построи своя архитектурен и духовен бисер Вароша? С тесните, криволичещи улички, които често спират пред някой зид или входна врата. С малките жилищни парцели, оградени с високи каменни зидове. С красивите двукатни къщи и дворовете на няколко нива, засадени с брашляни здравец, опияняващо ухаещи на люлеки рози. Как да предположи достопочтение Евлие Челеби, че именно в цветущия град и неговите околности след време дякона Левски ще изплете най-здравата си мрежа от поборнически комитети срещу властта на високата порта и че пак тук ще бъде заловен. Откъде може да знае Евлие Челеби, че за митрополит на Ловешката епархия ще бъде избран Йосиф I, станал по-късно екзарх български и изпреварил с векове политическото мислене с идеята си за екзархска България. Как да прозрее Евлие Челеби в бъдещето на Ловеч,
където един ден ще бъде сътворен уникалният за цял свят химн на духа «Върви, народе възродени», се измерим единствено със звездите. И че тук ще се роди първият български космонавт, дръзнал да полети към същите тези звезди. Може ли Евлия Челеби да предвиди всичко това? Върти, сучи кросното, тъче чергата на историята, вгражда нишка по нишка съдби и събития, събития и съдби. Там, дето тече на баш бунар водата, там си бели бяла анаста платната. Човек дори добре да живее, умира и друг се ражда. Защото ние сме само брънка от веригата, спирка по пътя, и ако оставим на децата си по-добър свят от този, който сме заварили, значи смислено сме преживели дните си. Дали така е мислил първият следосвобожденски кмет на Ловеч, когато сутрин е поглеждал към града от горния чердак на своята къща? Кой знае? Разбунената му челяд вече шета в кухнята с огнището, с синията, трикраките столчета и водникът с бакарените менци. Стопанката му току-що е оправила удаята с дървения одър, приютявал през нощта цялото семейство, подрежда дрехите в красивите вградени гардероби, забърсва дърборезбования домашен иконостас и прибира за вечера мангала за отопление. През вратата на гостната стая, наред с старите миндери, се виждат изписаните от виена мебели, полилеите и румънските огледала, напомнящи, че Европа вече навлиза в бита на заможния българин. В болчинската стая, до традиционните съндъци за чииза, е поставено английско легло, а върху високата полица се киплят сувенири, порцеланови чинии, очертаващи пътя на ловешкия търговец до близки и далечни страни. Пристъпва тежко кметът Иван Драсов, побутва с рамо тежката порта и тръгва към чаршията. Там ще се отбие в този дюкан, ще поговори с онзи майстор, ще се скара, ще насърчи, пък ще мине накрая по покрития мост, построен от уста Колюфичето, едно да му се порадва на хубостта и майсторлъка, друго да нагледа личния си бизнес. Ще хвърли поглед Иван Драсов към разеленилия си хълм Стратеж, където са заровени костите на падналите войни за освобождението на града. Ще си рече, че там някога трябва да се съгради паметник от признателното поколение и няма да познае само, че те ще бъдат два – белият и черният, а под тях ще бъде оформен мемориален комплекс.
После ще иде кметът да се черкува в църквата Успение Богородично. Ще спре за миг. Ще склони глава пред великолепния иконостас и ще запали свещичка за мъртвите и за живите, да благослови Бог стореното до тук и да даде сили за бъдещето. Върти, сучи кросното, тече шарената черга на историята. За лошо и за добро тече вечната река Осъм. Оглежда се в нея ширенията на живота. Няма ни начало, ни край. Приседнал е градът Ловеч между планината и полето. Трудно ще разбереш, сега ли пристига или се кани да тръгне на някъде. Толкова е красиво, че чак душата боли.